Сега ще анализираме по-подробно първата фаза, която е фазата на внедряване. Тя включва етикетиране, нетолерантност и създаване на негативен образ. Как работи това? Нека разгледаме по-подробно. Избрана е определена група хора или организация, независимо дали е религиозна или светска. Това няма никакво значение. След това на тази група хора се дава много пренебрежителен етикет, който носи негативен смисъл. И с това започва всичко. В обществото изкуствено започва да се създава образ на врага, т.е. формира се изкуствено негативен образ на тези хора. Започват да се разпространяват различни неверни сведения, дезинформация и лъжи, че тези хора са опасни, че представляват заплаха за обществото и за самите граждани на тази държава. Разпространяват се различни предразсъдъци и негативни стереотипи. И като резултат